Rodko. I Ken. Rembrandt, Rodko, I Ken. Аз не съм твой равин, не съм твой психиатър, не съм твой баща, дори приятел не съм ти, дори учител не съм. Аз съм твой работодател. Червено, като при изгрев слънце. Боже ни, Господи, изгрев! Ма чувството за изгрев. Какво искаш да кажеш това чувството? Нямам предвид само червена боя, имам предвид усещането на червеното при изгрев слънце. Изгрева не е червено. Червене. Аз това така, че не е червено. Изгревът е червен? Не. И червеното е изгрев. Червеното е пулс. Червеното е страст. Червеното е червено, червено вино! Как ти мина деня? Много ми мина приятно деня! Искаш те поканя на вечеря! Много ще ми бъде приятно! Пусти! Пусти! Искаш? Пусти това! Пусти! Искаш аз да ти кажа нещо? Аз ще кажа нещо! Не всичко е приятно! Как си? Как си ти мина деня? Как се чувстваш? Болен, зле, потиснат, изплашен, несигурен! Зле съм, не съм добре! Не съм добре! Може да сме всичко друго! Но не сме добре! Погледни тия пара! Погледни ги! Какво виждаш? В тъмния правоглавник! А, врата, отвор! Не! Това е една уста! Остата излиза един беззвучен бомба! Зверски гаден, първичен и истински! Неприятен! Не изискан! Истински! Нещо божествено! Нещо отвъд мен! Отвъд сега! Не комикс! Не консервен никотия! Истински! Тук съм, за да спръсам!